филм е направен от аз и моята сестра. Hello, Big Brother. И почва сега. Нормален ден. И аз се събуждам сега. Чакай, защо това го казва? И какъв е този часовник? Ще се отгледам от моята стая. Нищо интересно. О! Хей, кой си ти? Аз съм Химангадо. Моля! Хей, аз имам това и съм му също. Хюмангазор! Но сега как се върна обратно като човек? А ти въобще коя си? Аз съм Химангадо. Моля, ти си просто един обикновен човек. Аз съм Лора Брандеба. Да, въобще не ми пука, брат. Аз трябва да отида на туалетна. Аз съм тайна лоша. Какво ли прави тя в тази туалетна, брат? Нека се опитам пак да се превърна в извънземно. О, Томан, Спайдерманки! Аз съм много лоша и това е моя лош часовник. Обаче Дани не знае това. Мухахаха. Хей, дете, аз знам, че ти си лошо. Аз теб ще те победа. Фидбак! Сега аз най-сетне ще те победа. Бле. Най-сетне я победих. Защо? Сега съм за затвора. Сега, най-сетне добрите победиха. Хей ти, как си избягал от затвора? Ти с моят часовник. Ще продължим в част 2 от Ben 10 Апокалипсис Стар.